Имали сме трудно детство, така да го кажа. Брат ми е четвърти клас, аз съм шести. И аз го чакам да се прибере от училище, да му взема зимното яке, да отида аз на училище. Имам едно яке. И то не е толкова неща, колкото аз съм имал желание да имам по-добър живот. На 22 години се запознах с един скулптор. Видях неговите неща и още тогава разбрах, че това е нещо, което искам да правя. За мен беше загуба на време, аз заходя на училище, вместо да директно почна да го работя, да правя скулптури, да ги откривам, да ги продавам, почна да правя изложби, да стана известен, да стана богат, да стана успял и започна да ходя от време на време да монтирам климатици. Чистих им фитнес. Взимал съм 20 лева. С тези 20 лева съм купувал хляб, макарони, кисело мляко. И примерно съм оставал с 4 лева. Аз дори докато чистя, аз тялото съм там, духом. Главата ми работи над скулптурата. Работех вечер. Правих скулптурите в мазето на галерията. След това ги товарих в едни щайги. Хващам автобуса, отивам до Сливен. Там ги откриваме. Имам вече две готови скулптури. Отново в щайгите с автобуса до София, в галерията. Но ти през цялото време трябва да събереш силата, да вярваш, че ти си успял скулптур. Първата ми голяма работа, която е 2 метра, е една човешка фигура. Аз до тогава не съм правил никога човешка фигура. И това е точно като с метафората с скалата. Изправяш се на скалата, почва страха да те обзема, почват въпросите, ама ще мога ли, ще мога ли да я направя, ама как ще я направя. Ще науча това, което трябва да науча, ще направя това, което трябва да направя. Ако не стане първо, ще го направя пак, ще го направя докато стане. Интересна беше първата изложба. Канам абсолютно всички хора, които познавам. Галерийските ми казват, това е най-пълната изложба, която съм имал до сега. 25 работи ми се човек. Това общо взето е всички работи, които съм правил до сега. Нито една не се продаде. Само щупиха една. Нали, естествено има някакъв момент, който си кажеш, бе, какво стана? Къде съм сбъркал? Дали наистина си толкова добър, колко си мислиш, че си? По-малко от една година. След това направих изложба в Анкара със същите скулптури. Първия ден продадох 18. До края на изложбата продадохме всички и ми поръчах още 4. Или скачеш, или си седиш на скалата. Първото нещо, което съм написал в дневника си е да започна да се прехранвам само от скулптура. Тая мечта вече съм изпълнил.